Здравейте! Започва денят на живо. Днес в Брюксел започва драматично обсъждане на върховенството на закона и състоянието на правовата държава у нас. За първи път след дебати за България в Европарламента ще бъде одобрена резолюция. Очаква се гласуването и да е в четвъртък. На линията от Брюксел е евродепутатът от Европейската народна партия Сим Адемов. Здравейте, господин Адемов! Здравейте! До сега имало две подобни обсъждания за България, но за първи път те ще приключат с резолюция. Кое е новото и различното? Какво задължение ще има за България след това драматично обсъждане и приемане на документа? Да, както е известно вече на доста хора в България, които с интерес очакват този дебат, който ще започне след 17 часа брюкселско време. Очертава се това да е едно от най-очакваните събития в България. Разбира се, резолюцията, която очакваме да се обсъжда, да се гласува в сряда, промените, които сме предложили, има предложение, а окончателно гласуване ще е в четвъртък, предизвиква сериозен интерес. Самият дебат го очаквам аз с интерес, но и не с такива приятни чувства, защото очаквам едно обругаване на България, едно клеветене, защото като се има предвид кои са инициаторите на тази резолюция, как се стигна до този дебат, така че моите очаквания не са положителен аспект това, към което ще чуем за България. Сега... Защото все пак много от нещата, които стигнаха до тук, са на база доноси, на база, бих казал, с извинение на клюк и недоказани неща, но в крайна сметка и дебатът е факт, а вероятно и резолюцията, която предстои да се гласува. Казвате, че това са доноси срещу България, но Петър Витанов, който е ръководител на лявата група в Европейския парламент, казва, че това е една резолюция, която е плод на консенсуса на парламентарните групи в Европарламента. Как ще гласува Европейската народна партия? Може ли да отхвърли този документ или да го промени съществено? Разбира се, че има консенсус, но между определени политически групи в Европейския парламент. Консенсусът е между левицата, крайната левица, всъщност комунистите, както са известни, зелените и голяма част от групата на либералите. Там има консенсус. Няма консенсус между лявата и дясната страна на парламента. Аз очаквам и съм сигурен, че Европейската народна партия ще отхвърли тази резолюция. Както, разбира се, и групата на консерваторите, Идентичност и демокрация и доста от независимите. Така че много е неправилно и неточно да се говори, че има консенсус между политическите партии. Пак ще повторя, консенсус има между левицата, крайната левица, комунистите, зелените и либералите. Разделени ли са българските евродепутати? Ами да. За съжаление този път да. В много от случаите, когато е ставало въпрос да защитим интересите на България, ние сме го правили и примерите са много в този порядък, ако трябва да ги изброяваме. Примерно можем да кажем за пакета мобилност, за влизането на Шенген, но тази резолюция, този дебат, за съжаление, ще ни раздели, защото крайна сметка ще бъде така обругано името на България, ще бъде наклеветеното на България и тези, които все пак успяха да пренесат междупартийните боричкания в България на терена на Европейския парламент, сигурен съм, че един ден ще съжаляват, защото петното, което ще се лепне върху името на България, няма да отмине с евентуално хипотетично падане от власт на правителство на ГЕРБ и на патриотите. Това, което ще нанесем като щета на имиджа на България, дълго ще ни пречи. Кои според вас са най-острите, най-скандалните текстове в тази резолюция срещу България? Да, някои неща мога да цитирам от самата резолюция. Например, тук се говори, че
80% от интервюираните българи смятат, че корупцията е широко разпространена в тяхната страна, в случая в България, но това изречение е недовършено, защото това е процент средно за Европейския съюз. Тоест, когато кажем 80% от българите в България смятат, че степента на корупция е много висока, звучи страшно, но това е усреднен процент, процент за страните членки на Европейския съюз. Т.е. ние сме в златната среда. Прословутото 111-то място по света по свобода на медиите, което е толкова спорно класиране, че просто не искам да го коментирам, защото има други също влиятелни институции, които ни класират на по-предно място. Ще спомена само Евробарометър. Говори се още за това, че липсва разследване на корупция на високо ниво, а в същото време знаем, че имаше арестуван министър, замминистри, разследват се кметове. Така че да се говори, че няма липса на разследване, също не е вярно. Господин Адемов, само последно кажете, какви ще бъдат последствията за България? Европейската комисия предлага да се обвърже отпускането на пари в следващия програмен период срещу реформи и върховенство на закона. Възможно ли е България да загуби пари след тази акция на вашите колеги отляво? Първо да кажа, че правителството на България подкрепя това становище, че парите, които се отпускат, трябва да бъдат обвързани с спазването на върховенство на закона. Тук нямаме противоречия. Но ако продължаваме така да си подлиеме вода, ако продължаваме така да си уронваме престижа на България, в един момент ние ще оставим впечатлението в нашите европейски партньори, че наистина положението в България е много по-драматично, отколкото всъщност е. И така, че щетата ще има, независимо кой ще управлява след изборите, които са съвсем скоро, март месец до година. Благодаря много, господин Адемов, за това участие. Оставам ви да се включите в дебатите в Европейския парламент. Мой гост в студиото е доктор Борислав Цеков, доктор по конституционно право. Здравейте, доктор. Здравейте. Цеков. Как мислите, дали тази резолюция, която очевидно има и предизборен подтекст, дали след това може да има бумеранков ефект в следващия програмен период, когато Европейската комисия ще отпуска пари срещу правосъдие? Поне доколкото познавам манталитета на европейските чиновници в Брюксел и правилата, по които функционират европейските институции, със сигурност това ще даде аргументи на онези, които искат да преместят определени пера от България към други държави. Така че в това отношение не трябва да има никакви илюзии. Но вижте, цялата тази дискусия аз се поставям в един по-широк контекст, който поне от моя гледна точка е свързан въобще с самата същност на Европейския парламент. За мен това е един апендикс, този неолиберален модел, по който е структуриран Европейския съюз, който е абсолютно непрозрачен, където една наднационална власт решава всичко и се бърка в съдбите на цели народи и нации в лицето на Европейската комисия, и един абсолютно безгласен параван, наречен Европейски парламент, в който треторазрядни пратеници на, без да обиждам нашите тук, нашите в интерес на истината, не са чак така негласни на националната сцена, за разлика от евродепутатите от други държави, които даже не са и познати в държавите си, и така нататък. Но това е вече въпрос на друг разговор за същността и начина, по който функционира Европейския съюз. Политически сблъсък има в момента в Европейския парламент, да, по тази тема. Това не е темата, по която ви поканих, но не може да отречете, че точно тези наднационални институции всъщност действат превентивно, за да няма войни в Европа. Цялото напрежение се изчерпва в тези диалози. Знам това клише, то беше и е било наистина актуално, и това е допринесло наистина за европейската и интеграция, и въобще за мира и сигурността в Европа в първите десетилетия след Втората световна война. Но съгласете се, толкова ли се варварски тези европейски народи,
с цялата им претенция и самочувствие, айде да изключим нас българите, но французи, германци, че съкън им трябва Европейска комисия, за да не се избият помежду си. 21 век тези клишета от Втората световна война, които тогава са имали място, мисля, че не трябва да бъдат аргумент, за да се съхрани този Европейски съюз в вида, в който е в момента. Можем на наднационалните да брюкселски елити, които нямат нищо общо, не са под демократичния контрол на гражданите, а спускат решения, така както ги спускаше едно време Съветския съюз. Колкото можем и груба да е тази аналогия. Тема, но друг път със сега ви поканих за американските избори. Да поговорим какво се случва в САЩ. Сега, американският президент Доналд Тръмп е с коронавирус, с COVID-19 и изваден от играта. Дали обаче е изваден? Днес има информация, че той се чувства доста по-добре, обаче е получавал дози кислород в четвъртък и в петък. В общественото пространство съществуват много противоречиви мнения. Цялата палитра на ветрилото присъства там. Една част от американците се съмняват дали той изобщо е болен, дали това не е политически вирус. На другата страна пък са демократите, които казват, ами ако той е болен, дали трябва да бъде преизбиран, защото американският президент трябва да бъде здрав. Всъщност, как политическия вирус може да промени кампанията? Наистина този трагичен инцидент, да го наречем на този етап така с президента Тръмп, идва в най-горещата фаза на предизборната кампания. В Америка тя е много дълга, около 2 години, а сега остават 30 дни до датата на изборите и по-малко вече. И тъкмо сега е ключово как ще се отрази. Аз, доколкото и така следа и познавам и менталитета на голяма част от американските избиратели, начина по който се правят избори там, имам следните две хипотези. Ако президента Тръмп бъде здравословно добре, т.е. карантината му преминава без повече осложнения, което би му позволило да поддържа една дистанционна връзка с избирателите и през социалните мрежи, и с видеообращения, да участва дистанционно и в предизборни събрания, може би и в дебатите с втория дебат с неговия опонент Джо Байден, насрочен за 15 октомври, то тогава ситуацията работи изцяло в полза на неговата кампания. Защото от една страна това преподрежда в известна степен дневния ред на новините, неговото заболяване. От друга страна смекчава някой, за всеки кандидат това би се отнасяло, в такава ситуация се смекчават определени теми, оценки, най-малкото от едно базисно човешко чувство към един човек, който се бори с опасна болест. Заедно с това има тази ситуация има галванизиращ ефект буквално сред консервативна Америка, т.е. другата половина от Америка. Не тази, която обикновено се гледа и следи от България, която виждаме през няколкото либерални медии, които се четат и в Европа, CNN, New York Times и така нататък. Другата Америка, която може да се види в другите не по-малко влиятелни медии, които за съжаление в Европа почти не се познават, е наелектризирана, има огромна консолидация сред избирателите, не само на Републиканската партия, независими избиратели, които искат тази политика да продължи. И това е първата хипотеза. Втората, по-неблагоприятната хипотеза е, ако, не дай Боже, се влоши състоянието на президента Тръмп, което причини буквално негово оттеглено отсъствие физическо, с послания, с слово и така нататък от кампанията. Това би допринесло за демотивиране на част, ако не на републиканските избиратели, то на така наречените независими избиратели, т.е. тези, които не са партийно ангажирани, защото ще ги демотивира от гледаще на това президента Тръмп в състояние ли би бил и не е ли по-добре за неговото здраве, ако преустанови, т.е. няма втори мандат, не бъде преизбиран. Това е въпросителна, голяма. Разбира се, към днешна дата този неблагоприятен сценарий изглежда твърде малко вероятен, но тъй като ситуацията, виждаме, по някой път се обръща наопаки за секунди, трябва да го имаме и предвид. Ние не знаем какво е реалното състояние на Доналд Тръмп. Това са най-често задаваните въпроси в техните Знае се. Разбира се, в публичното пространство има различни хипотези, догадки и така нататък, но все пак един така малко по-широк кръг от хора, които имат информация от кампанията, знаят, че към днешна дата президентът Тръмп наистина се чувства добре.
Имал е симптоми. Това е официално съобщение на лекарски екип. Имал е симптоми, не само официално съобщение. Той е укрил заболяването си. Уверявам ви, че има около 5000 души в Америка и още горе-долу толкова в чужбина, които получават, имам честа и аз да съм един от тях, които получават регулярна информация за кампанията по имейли и така нататък. И към днешна дата нещата са добре. И съответстват на официално обявената информация. Действително в четвъртък то се прокрадна първоначално като догадки, после беше и потвърдено. Официално е имало симптоми, имало е и необходимост от допълнителен кислород, но не искам да влизам в тази лекарска роля, покрай която, в която покрай коронавируса всички станаха специалисти по коронавирус, аз не съм. Много интересна ситуация има в момента в Съединените Американски щати. Значи в четвъртък се появява информацията за служителката Хоуп Хикс, която е заразена положително с COVID и след това малко по-късно се признава, отначало се укрива информацията, по-късно се признава, че и Доналд Тръмп, Мелания и още, мисля, че 15 служители в последствие откриха. Но специалисти, вирусолози казват, когато се проявяват тези симптоми, тъй като в четвъртък вечерта той получава доза кислород, т.е. имал е нужда, бил е в остра фаза, това означава, че поне няколко дни преди това той е бил заразен. И сега въпросът е дали по време на дебата с Джо Байден той е бил заразен и дали не е заразил Байден по време на тези 90 минути остър спор. Байден си направи тест, каза, че не е положителен, но възможно ли е и двамата кандидати да бъдат извадени от надпреварата? Уникална ситуация би била. Да, ако и това стане в тези избори, двамата кандидати да изпаднат в такава тежка здравословна ситуация, това наистина вече би било тази 2020 година, някъде трябва да я закачим на пирон и да я гледаме цял живот, защото такова нещо не е имало. Иначе, от гледаща на конституционните, процедурните аспекти, разбира се, че има механизъм, протокол в американското законодателство и в конституцията и за такива ситуации, т.е. не може да възникне някакъв вакуум, но се надявам все пак, че нито Джо Байден ще даде положителен тест за коронавирус, нито пък президента Тръмп ще се влоши, напротив, като му изтече карантината след няколко дни, той отново да влезе в нормалния ритъм на работата си. Добре, нека прекъснем кратко за реклами, след малко продължаваме с интересни сюжети за изборите в Съединените щати. Продължавам разговора с Борислав Цеков, който е доктор по конституционно право. Господин Цеков, сега, дали заболяването, заразата на Доналд Тръмп ще измести центъра на цялата кампания от тук нататък? Например, в момента екипа на Джо Байден каза, че спират негативната кампания, няма да атакуват Тръмп, докато той е хоспитализиран и страда от вируса. Макар че така привърженици на Демократическата партия смятат, че това не е правилно. Но започна един спор. Например, дали Доналд Тръмп ще осигури безопасни ваксини за хората? Той каза есента, ще бързаме да се намерят такива ваксини срещу COVID. Екипа на Джо Байден казва, не, тези ваксини, които той ще осигури, няма да са сигурни, няма да гарантират живота на американците. Вижте, Америка е много сериозна държава, Съединените щати, и при всички положения тези политически престелки няма да влияят на отношението на специализираните институции, здравни власти в Съединените щати, по този въпрос. Коя ваксина е безопасна и коя да бъде внедрена. Но наистина от политическа гледна точка тази тема с последствията в момента от корона кризата в Съединените щати се извади на преден план заради случая с президента Тръмп. Това в определена степен не е благоприятно за него. Защо? Защото президента Тръмп в самото начало на корона кризата подходи така, както публично изразява отношението си голяма част от неговата електорална база. Подценяващо. Само че допусна една грешка тогава, която се отрази веднага на рейтингите му в периода март до края на май, началото на юни. А именно, че това, че голяма част от консервативна Америка
не е толкова запленена от идеята за всеобщи карантина и маски и така нататък, съвсем не означава, че тази част от Америка иска да вижда в президента си подобно отношение. Там средният американец има отношение към президентската институция като към нещо, което трябва да се грижи, да проявява по-голяма предпазливост като един възрастен родител за нацията. И когато те видяха такъв тип отношения, знаем, той не носеше маски, отричаше дълго време остротата на тази опасност, веднага се усети по нивата на неговата подкрепа. През юни месец това беше регистрирано много категорично вече в неговия екип и те промениха на 180 градуса поведението си. Доналд Тръмп започна да се появява с маска на публични мероприятия, смени въобще целия си тон и от тогава нещата отново тръгнаха нагоре за него. Но сега, когато трябва да се дискутира в последните дни на кампанията отново корона кризата, по естествен начин неговото заболяване налива вода в мелницата на критиците по повод на неговото отношение към цялостната въобще ситуация в Америка, свързана с икономически, социални последици от корона кризата. Интересно е с каква стратегия ще преодолеят превръщането на тази тема в централната, тъй като досега тя не беше и специално щаба на Тръмп много умело успяваше да я избегне и да вкара в центъра на новините други въпроси. Нещо, което започва буквално от днес, за да компенсира потенциалното отсъствие поне още няколко дена, седмица на президента Тръмп от пряката политика на терен, предизборната кампания, бяха отменени важни събрания в следващите дни, но те възприеха и отнес започва така наречената операция МАГА от Make America Great Again, което означава удвояване на броя на предизборните срещи, които са били първоначално планирани и още по-активно включване на вице-президента Пенс и на част от фамилията на Тръмп, най-вече на Иванка Тръмп, която има своята популярност в Америка. Това няма да компенсира, разбира се, участието на Тръмп, но ако той успее поне няколко събрания в щатите бойни полета да участва дистанционно, т.е. с видеообращение и така нататък, това в някаква степен вече ще означава преодоляване на този наистина драматичен обрат в неговата кампания. Да минем много набързо през темата за рекламните войни, които в момента се водят в щатите. През април Тръмп водеше на Байден с 182 милиона долара, обаче през август Байден успял да го изпревари и е събрал 360 милиона долара. Защо е толкова важно да имаш предимство в набирането на средства? Тръмп междувременно написа в Твитър, че ако трябва, той ще извади от джоба си, ще даде колкото трябва за тази кампания. Тя е много важна за него. В нормална ситуация предизборната кампания в Америка през последните десетилетия стана изключително скъпа. Това са пари не само за медии и за реклама, но и за различните прояви на терен и за наблюдение включително на изборите, кампаниите за Get Out the Vote, за изваждане на гласоподаватели в изборния и така нататък. Но и даже има едно символно значение. Който кандидат събира на определени етапи на кампанията повече, се смята, че неговата политическа подкрепа нараства. Случай обаче сега не е такъв, просто защото ситуацията не е нормална. Голяма част от събитията, така наречени, за набиране на средства, които са разнородни в Съединените щати, са анулирани покрай корона кризата. И остават големите корпоративни спонсори и малките дарения от избирателите, които ги правят онлайн. В това отношение предните избори Демократическата партия също беше много по-напред. Хилари Клинтон имаше гигантски бюджет, но Доналд Тръмп има едно предимство, ключово, което каквито и пари да извадят срещу него, няма как да го победят в това отношение. Той няма нужда от мейнстрим медиите, защото той самият е с много по-голяма аудитория в социалните мрежи, отколкото първите 6 телевизии в Съединените щати взети заедно. Като имате предвид, че той използва много, знаете, много активно и много умело всичко това, като присъствие в социалните мрежи, пряка комуникация. Така че неговия бюджет може да бъде от гледаща на технологията на една кампания, значително по-нисък, тъй като той не разчита в такава степен на телевизионната реклама и на рекламата в
американския печат. Господин Цяков, кажете, може ли битката Тръмп срещу Байдън да се нарече битка на капитализма срещу социализма? Тръмп и неговия екип непрекъснато повтарят, че Байдън е радикален социалист и той ще донесе социализъм в Америка. Вижте, разбира се, тя да има предвид, че това се казва в условията на кампания, т.е. много изчистени са посланията, но ситуацията, разбира се, е малко по-сложна, отколкото се представя с тези предизборни лозунги. В Демократическата партия в момента наистина гигантско влияние има радикалната левица. Даже моето подозрение за това, че беше издигнат Джо Байдън, който иначе нито е в силата си, нито пък е фигура, която въпреки своя авторитет може да бъде символ на някаква промяна. 47 години е във Вашингтон и никой не може да посочи една голяма идея или инициатива, зад която е застанал. Т.е. той е от тези дяваните камъни, както ги наричат, които са удобни на всички били през тези години и така нататък. Но те го издигнаха, защото елита на Демократическата партия, за да сдържа радикалната левица. Какъвто и да е Джо Байдън, той не е фен на социалистическите идеи на Александрия Окасио-Кортес или на Бърни Сандърс или на още по-екстремистските течения, свързани с Black Lives Matter и така нататък. Разбира се, те в момента са в един капан, Демократическата партия, защото експлоатират тези радикални течения и те им се качиха на главата. И ние видяхме как в дебатите онзи ден самия Байдън, притиснат от Тръмп въгъла по тези теми, се принуди да се разграничи от радикалната левица по въпроса за зелената сделка и по въпроса за голямата им тема сега на екстремистските кръгове в Съединените щати, да се намали финансирането на полицията, което, разбира се, му създава вътрешни проблеми, но като цяло наистина сблъсъкът е идеологически. Защото се сблъскат две визии и за Америка, и за света. Джо Байдън даже обеща, че няма да има статуи на Карл Маркс в Белия дом, ако той спечели, но... Да, дори и това голям компромис прави. Да прехвърлим този разговор на българска територия. Според вас има ли раздор между Румен Радоев и Корнелия Нинова? И нека разположим този отговор и в това поле. Мислят ли те за социализъм? Социализма като решение на проблемите на хората навън? Социализма никъде и никога не е бил решение в демократични условия. Идеята, че едни хора ще дойдат и ще ограбват труда на другите, за да раздават те, защото знаели повече, ако го опростим така, което е социалистическата идея, няма почва в едно нормално общество. Да, разбира се, тук вече става дума за по-така демократичните измерения на тази идеологическа парадигма, а именно повече държава или по-малко държава в икономиката, повече или по-ниски или по-високи данъци. И намирате от тази гледна точка в България не намирам никакви различия между партиите. Идеологията, ако има у нас всички са Радев и кръга около плен него, на неолибералния глобализъм. Всички все още се влачат в тази инерция, която няколко десетилетия господстваше в света и която сега идеологически обрат във Вашингтон с избирането на Доналд Тръмп и с връщането на традиционните американски консерватори във властта, откъдето бяха изтласкани по времето на Ричард Никсън. В крайна сметка това статукво се демонтира. И ние виждаме всички тези сътресения в света, включително възраждането вече на многополюсния свят, което е визията на американските консерватори. Тук конкретно, ако говорим за нашите или за БСП и господин Радев, аз не смятам, че около господин Радев в момента може да се говори за някакви идеологии. Аз поне не знам да има някакви идеологически признаци, по които може да бъде оценявана групата около него или неговите послания. Знам обаче едно, което знаят всички български граждани. Как беше избран господин Радев? Той беше избран и тук се гледа не втория тур, където били 2 милиона, защото там участват двама души, двама кандидати, а се гледа първия тур, където всеки е гласувал според своите партийни, политически предпочитания или лични симпатии към даден кандидат. Там имаше около милион и нещо гласове, които в голямата си част бяха гласовете на БСП и на ДПС. И малка част, много малка част, не повече от 10% от тези гласове, независими избиратели. И когато се говори за конфликт между БСП и
президента Радев, аз мисля, че проблема е повече при президента Радев, защото ти да се скараш с електоралната си база или ДПС, които свалиха доверие от него и му поискаха оставката, това е много сериозен политически проблем. Аз не знам дали те го осъзнават. Вие бяхте в неговия екип, напуснахте... Не, не съм бил съвет, в екип. Правния съвет бяхте. Защо според вас съвет той се раздели с началника на кабинета си Калоян Методиев? Това са чиновнически драми, които аз съжалявам. Не, това са важни знаци. Това са важни знаци. Вижте, помните ли, вие помните, както и аз помня, защото сме хора, които следим или участваме по различен начин в обществения живот, но българските граждани едва ли си спомнят кои са били членове на администрацията на този или онзи български президент. Това е една група чиновници. Смятате ли... Началника на кабинета, не го казвам с лошо, но това е функцията, разнася папки и реди програмата. Да му се придават някакви фамозни държавнически функции. Началника на кабинета беше освободен, след като по покана на Корнелия Нинова посъди едно от тяхно партийно събиране. Е, това вече събиране. Са партийните интриги Смятате около... ли, че вече има напрежение между президента и вице-президента? От тази гледна точка... предупреди, че ако направи едно движение срещу интересите на БСП, ще срещне целият отпор на БСП и нейния. Ами, права е била, защото тези хора са си дали доверието. Те са го издигнали, те са работили, те са си дали гласа. Няма нищо по-нормално от това, когато гласуваш за някого, да искаш от него лоялност към идеите и каузите, с които си го ангажирал, за да го издигнеш. Така че, дали има конфликт или не, то ще си проличи по-нататък, но за мен е симптоматично това, че тези две партии, които на практика дадоха основния масив от гласове за избирането на господин Радев, като че ли изглеждат разколебани към днешна дата в подкрепата си. Но пак казвам, това е политически проблем на господин Радев, а не на БСП или на ДПС, които гласуваха тогава активно за него. Благодаря много за този разговор. Беше интересно в деня, в който Европейския парламент обсъжда резолюцията срещу България и в деня, в който американският президент Доналд Тръмп беше изписан от болница. Това беше денят на живо. Желая на всички спокойна вечер.